Здравейте, БГ Production TV, аз съм Любански и това вече е трети епизод от превъртането на Лимбо. И тук вече бяхме стигнали до един парк. Аз му дадох там нещо. Един урок. Опа, то как го обесика. И тук при мен е метал фътъла. Ага. Кажи здрасти. Колко пъти? Колко пъти го казвам? Значи, преди малко с него играхме... Мота? Да, мултите в талата, много сме яки. О, фак успях. Значи сега снимам за 100 FPS. Много яко. То не че е нещо 30 FPS не е пак също. Няма лак. Охо, за малко да падна. Значи това ниво никак не е такова лесно. И хейтери, моля ви, спестете си хейта, защото аз не съм много добър. И знаете, че имам оговорен дефект. И така, но пак ще се старая. А не някой да кажа, не такъв нещо, така не подиграем. Какво? What the fuck, как бе така? Леле. Oh yes, like a boss. Надявам се метъв долу на фътъла да се чува. Фътъла? Да, той е от отбора. И той прави клипове. Да, ето го първият капан от тия гадните педерасти. Еми, какво? Иска да ме... няма да бягаш, няма! Ти им бягаш, копер. Историята е, че тук са пълно момчета и те тук искат да ги изядат и това е. Историята трябва да бягаш. Че ако не бягаш, ще умреш. Както аз сега умрях. Да, ето. Бягам и успях да избягам. Майка видева. Ние с метал долу на... Това метал фътъла направихме клип на MTA. Много яко. Аз като превърта тая игра ще правя и на по-яки. Смисъл такива много тежки. Барби гъра. Охо, like a boss. Като клип не знам да ще е много дълъг, защото ще чака много време за конвертация. Ако питате с какво конвертираме целия екип, значи аз конвертирам с Camtasia Studio 7 в Sony Vegas Pro 10 и с формат Factory и целият екип може да конвертира с нея. И това е. What the fuck, бе?
тук след това много трудно. Как ти колко е това? И чакайте малко, там може нещо има. Кажи нещо метал! Какво да Кажи кажа? нещо, не знам. Нямам само аз тук да говоря. Магъбе! Би трябвало нещо да има. Ето да. И поради причина, че не мога това ниво да го мина, ще ви кажа довиждане и ако ви харесат нашите клипове, моля се абонирайте и това и елате в нашата група. Има много... Моля кандидатствате. Да, може да кандидатствате, но трябва да сте на 12 години и да сте сериозен. И това беше от мен и от Метал ВТЛ. Довиждане. Чао.